Дискотайм. Вътре са напълно. Напълно са вътре. Отверката изгасна, виж как пали. Сега кой да снима? Ладата ли, Стефан ли? Георгия, снимай! То стой завил гумите, гледай го. Какво става днеска? Ай, той кормилото му не е право него. Айде! Щом задната чистачка пусна, значи не знае вече какво прави. Да, пълне. Да, минал там. Кой е? Ах, ти да айде, 3 стройките. Продължават да се пълнят в момента, нали знаеш? Прави клок, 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 клок. Да, не е моци пара тук в кръга направо. Хем смятай, отзад е на 100% зацепена. Да, е окъде, то си личи. Бягай, завил тук, бягай, тъмчета. Днеска ще. Да го считаме? Да. Днеска ще. Щом ти казвам, пусна задната чистачка, значи край. Те вътре вече джвакат. Готово. То много стръмно е. Чисто куко. Коко? Да. Каквото? Вече е късно. Ако става днеска всички карат настрани, бе. Никой не си изправя гумите. Ако стана? Его пак и то стои. Изправя ги вече. Много голяма гума. Ще гледай ко. Георги, пази се оттам, брат. Съзнай на къде ще скочи. Ей, садай! Ако някой ми беше казал, че днеска толкова хубаво ще изкараме.